Здравейте, аз съм Криси, добре дошли в моя канал и в едно ново видео, в което искам да ви поговоря малко за част от прочетените от мен книги през последните над 2 месеца. Мисля, че събирах си ги така старателно на купчинки, но въобще не стигнах до това да снимам месечни равносметки, доста съм прочела, така не знам, някъде от декември до сега, което вече си е към средата на март месец, така че доста се е натрупало и реших, че просто ще разделя видеята на прочетени книги, по 10 на бройки най-вероятно ще има в едно видео, за да мога все пак да ви разкажа за книгите, защото някои от тях ми станаха любими, други тотално не харесах и искам да ви разкажа защо може пък и на вас да не ви допаднат по същите причини, така че очаквайте няколко епизода от прочетени книги, защото имам натрупани, ето я и първата купчинка, за която искам да ви поговоря. Нека започнем първо с детските книжки. В това видео съм подбрала 3, като тук и трите страшно много ми харесаха. Първата книга е Колелото на Кинан на Петя Кукудева, в която се съдържат кратки, наистина разказчета, защото са изключително къси за деца-бежанци, такива с които Петя лично се е срещала или такива, за които нейни близки приятели и познати са и разказвали. Много ми харесва това, че всъщност Петя е решила малко така да пусне светлина върху един такъв социален проблем, от който като че ли повечето хора бягат, а именно децата бежанци, какво се случва с тях, когато пристигнат на ново място, как се грижат за тях, как изобщо успяват да се впишат и вписват ли се в новата си среда, за какво мечтаят, през какво преминават чисто така душевно и емоционално. Много ми хареса и горещо препоръчвам, но аз съм и пристрастна, ще си купя всичко, което излезне изпод перото на Петя, защото много я уважавам и като човек, и като творец, но дайте шанс, защото е нещо по-различно на българския пазар, в частност в детската литература. После имаме Тили и картата на историите, като това е третата книга от поредицата на Ана Джеймс за така наречените книгоборотци. Аз я четох за първи път на английски вече не знам преди колко години преди 6-7, не знам, когато излезна за първи път на британския пазар, защото това е британска книжка и бях влюбена просто в концепцията на Ана за книгопродането, в героите, които е създала, особено в самата Тили, която е главната ни героиня, и в нейната майка, която е толкова дълбоко обвързана с една от най-любимите ми класически детски истории, а именно Малката принцеса, така че тук по няколко параметъра ме спечели Ана Джеймс. Горещо ви препоръчвам тази книжка за вас, ако обичате да четете детска литература, както и за малки читатели във вашия живот, може би така от около 8-9 годишна възраст, най-много ще и се насладят. Това е книга за книгите и за любовта към книгите и разбира се с една солидна доза приключения и пътешествия, така че горещо препоръчвам поредицата. А другата детска книжка е Когато войната се прибра у дома на Лесли Пар. От кога чакам тази книга да излезне на българския пазар? Вече се бях така поучаяла и нямах търпение и мислех да си взема двете нейни книжки на английски език, за да си ги имам, но ето, че от Дъбови листа, нали така беше? Да не объркам случайно името на издателството. Приятно ме изненадаха, когато издадоха книжката. Това е книга за последиците от войната. На мен много ми харесва в детската литература да се засягат много повече социални теми. Защото, не знам, това си е лично мое мнение, но децата не са яйца на Фаберже. Няма нужда да ги пазим от абсолютно всичко, което се случва по света. Няма нужда да ги ограбваме от реалността, от исторически моменти, които са оставили огромен отпечатък в нашето човешко самосъзнание. До голяма степен са ни жигосали. Даже децата трябва да знаят за това.
те имат правото да се учат от миналото и да знаят за него така, както ние вече пораснали знаем за него. Разбира се, в по-умекотена форма, както Лесли е направила тук и се е справила абсолютно брилянтно. Защото тук се засягат теми като загубата на дома заради войната, преместването на ново място, загубата на паметта като посттравматичен стрес у мъжете след войната и е толкова деликатно поднесено. Няма да бъде натоварващо за нито едно дете, гарантирам ви го, а всъщност ще му отвори портите към една част от историята, която е важно да помним. Продължавам с 3 книги художествена литература, като за мое огромно съжаление нито една от тях не ми хареса. Нека започнем първо с романизираната биография на Агата Кристи. Тук имах такива големи надежди и очаквания. Може би в това се корени и всъщност разочарованието ми, но аз много харесвам Агата като творец. Нямах чак такива дълбоки познания върху нея като човек, нейното израстване, как изобщо е стигнала до там да бъде чак толкова известна и обичана. Много бегли познания имаха за нейния личен живот извън професионалната й кариера. Тук това, което мисля, че по-скоро на мен не ми допадна и може би друга романизирана биография ще ми хареса повече, е, че фокусът беше основно на нейните така по-млади години, 20-те, някъде между 20 и малко и 30 и малко, като то не бяха хайде на тези танци да отидем, хайде на другите танци, хайде на това парти, на онова парти, на тази вечеринка и фокусът беше един такъв много върху повърхностните неща в нейния живот и как тя търсила любовта. Как майка и едновременно с нея и търси съпруг, обаче как тя търси любовта, как тези двете неща много се разминават помежду си. Този аспект тотално не ме грабна, не ме вълнува ранния любовен живот на Агата. В последствие среща въпросния Арчи Кристи, мисля, че Арчибалд. Да, Арчибалд Кристи, в когото тя се влюбва до полуда. Неправилен човек за нея. Женят се и фокуса се измества върху това всъщност колко драматична е тяхната връзка, защото дори преди да се оженят, той е: аз ще се оженя за теб, не, аз няма да се оженя за теб, не, аз трябва да ходя да бъда пилот далече от теб, ти по-добре да си с някой друг, ама не, аз не мога да живея без твоите очи, така че като някаква сапунка беше на моменти, аз исках да знам повече за нейния професионален път, за израстването и като така ценен и обичан автор. И на всичкото отгоре те се и развеждат по много грозен начин и тя запазва името му. Агата, защо? Защо? Дори да си станала вече известна с тази фамилия, да запазиш името на мъжа, който ти е причинил тези неща. Не знам, аз не мога да го разбера лично, от собствената ми камбанария. Времената тогава са били други, хората са били по-консервативни, но това ме разочарова до голяма степен. Пък да не говорим тя колко му е вярвала, прощавала, искала го е все пак обратно в живота и... Защо, жено? Защо? Да, но това бяха аспектите, които не ми харесаха и заради това не успях да се насладя на книгата. След това книжарницата. Тук не се разбрахме, защото имаше такава хубава заложена концепция, но изпълнението изключително постно и неутрално, без каквато и да е почти емоция. Тук става въпрос за една дама, която мисля, че към края на 50-те, 1958-59, в едно малко крайморско градче в източна Англия, където почти никой не чете книги и няма откъде да си ги добавя, решава да отвори книжарница. Разбира се, че в една такава затворена местност, където хората са и по-скоро заети с препитанието си, отколкото с културното си израстване, няма как да просъществува една книжарница, особено пък, че тя се опитва да разбуни духовете, като поръчва Лолита на Набоков или 451 градуса по Фаренхайт на Бредбъри, книги, които тогава за времето си са били изключително така
подпалващи морални и етични въпроси у хората и до голяма степен читателите са ги избягвали. Така че наистина идеята е страхотна. Аз много обичам истории, в които се разказва за книжарници, библиотеки, като цяло книги за книги, но колкото и хубава да беше идеята, изпълнението му липсваше каквато и да е чувственост и просто беше много повърхностно, плоско и постно. Не успях да се свържа нито с главната героиня, нито с самото градче, така че ще отида за дарение към библиотеката. А другата е сборник с разкази за кърнели сетива. Имам я от доста време, от няколко години, така и не ми е проговорила до сега, че да я грабна и явно си е имало причина. Разказите, някои от тях ми харесаха, но може би само два, да кажем. По-скоро, да, около два от разказите ми бяха, да, става, ще ги забравя, но докато съм ги чела, са ми били приятни. Тук фокуса е върху жени, които по някакъв начин са изгубили или пътя си, или себе си, или и двете неща, и съответно има много така морални въпросителни към начина, по който те живеят живота си, правят грешки, за които след това съжаляват или чрез които нараняват хората около себе си, опитват се да си вземат уроците от тях, но успяват ли или не, обикновено оставен отворен финал, за да прецени читателя. Така че ако си търсите кратки разкази, които да са така малко по-драматични, може би на вас ще ви допаднат, но на мен през по-голямата част от времето ми се струваха, не знам точно как да го кажа, но с една доза сякаш фалш драматичност. Беше и не успях да се свържа с героините и да усетя историите им достатъчно, че да ми харесат. И като за финал искам да ви разкажа за 4 книги нехудожествена литература, които определено мога да кажа, че първо впечатлиха ме и второ оставиха някакъв траен отпечатък в съзнанието ми и за някои от тях все още така от време на време се присещам и си мислям, което поне лично за мен е мерилото за една успешна книга. Било то дали ви е харесала или не, ако все още ви кара да се замисляте и ви изниква в съзнанието, значи има защо. Така, първата книга е Речник на войната, която между другото, сега си спомням, че прочетох още съвсем в началото на годината. Беше ударно начало на 2025 и така поставя висока летва за последвалите четива. Искам да ви прочета част от резюмето отзад, защото според мен много коректно обхваща чувството, което трябва да възприемате от книгата. Когато започва война, думите стават излишни. Нужни са действия. После се оказва, че самите думи са се променили, разпаднали са се, придобили са нова сетивност и звук. Речник на войната започна с фрагменти от чути и преживени истории и се превърна в начин за осмисляне на опита, придобит от тежките загуби и необратимостта, болката и вярата в победата. Наистина в такъв тип книги за войната, според мен точно многословността е тотално излишна и е изключително майсторство с малко да можеш да кажеш много и да оцелиш точно правилните емоционални струни на читателя, за да оставиш този траен отпечатък в неговото съзнание. Тази книга успя. Ако обичате такъв тип четива, определено дайте шанс. Тук става въпрос за войната в Украйна. Следващата книга е една книга, която е изключително така противоречива, поне лично за мен. Black Girl from Pyongyang. Изключително се надявам да произнасям правилно името на столицата на Северна Корея. Проверявах го. Мисля, че поне на английски би трябвало така да се произнася. Ако греша, поправете ме. Защо казвам, че е противоречива за мен тази книга? Защото авторката Моника всъщност е дъщерята на президента на Екваториална Гвинея в края на 70-те години на миналия век. Става преврат обаче в Екваториална Гвинея. Той изпраща нея и останалите братя и сестри
да продължат безопасно образованието си и израстването си, некъде да е, а при своя политически и военен другар Ким в Северна Корея. Пристигайки там обаче, много малко след това, превратът придобива така доста драматични размери, убиват баща й и тя губи всякаква връзка с семейството си в Екваториална Гвинея. Едно чернокожо момиче израства на място, което е тотално различно от всичко, с което е свикнала досега в живота си, и тя израства, което всъщност е противоречивото нещо, тя израства с идеята, че тези двама мъже, тези двама диктатори, баща й и Ким, са добри хора. Много е сложно в такива ситуации всъщност, нали, да се каже къде точно минава границата на личното и на общочовешкото. Дали наистина тези двама диктатори могат да бъдат класифицирани така генерално като да, добри хора за едни, да, лоши хора за други. Тя като израства започва всъщност да се пита много въпроси и за баща си, и за така, нали, доведения и баща до някаква степен. Защо тези хора всъщност са черни в очите на останалата част от човечеството, особено човечеството в Западна Европа? Започва да чувърка различни научни доклади, исторически книги, разговаря с страшно много хора, които политически са били замесени и с двамата, за да разбере всъщност къде точно е истината и съществува ли една истина, защото нейната лична истина е тотално различна от общочовешката такава. Карате да се замислиш определено много. На мен ми хареса книгата. Имаше неща, с които определено не бях съгласна, но това е плод на света, в който аз съм се родила, в специфичната част на света, в която съм се родила и начина, по който съм израснала. Но за други неща видях, че всъщност наистина личното преживяване кара реалността да придобива един прекалено сив цвят и не знаеш точно къде да застанеш. След това имаме книга, която тотално ме изненада. Моите вдъхновители на Иво Сиромахов. Аз принципно не мога да кажа, че съм фен на господин Сиромахов. Чела съм разни книги през годините от него, но чувството му за хумор далеч не е моето и много се разминаваме в този аспект. Беше така голям скок на вяра от моя страна да реша да взема тази негова книга. Единствената причина беше, че тук всъщност той разказва за хора, които са оставили траен отпечатък в него, които са го вдъхновили той да бъде по-добра личност, да бъде по-добър писател, по-добър човек. И като разгръщах книгата, всъщност видях, че тук има и много исторически личности. Той се фокусира на писатели, лекари, офицери, учители, дарители, актьори, музиканти, спортисти. И имаше толкова много хора от нашата близка и не чак толкова близка история, за които аз, например, не знаех чак в такива детайли информация. И бях изненадана от някои исторически факти, които той споделя. Проверявала съм след това определени неща, за да видя дали наистина са така, тъй като изпитвах съмнения. И мога да кажа, че си заслужава. Дори да го харесвате, да не го харесвате, тази книга според мен е доста различна от нещата, които по принцип публикува и заслужава вашето внимание. И последната книжка е втората част на Да хванеш гората. Аз много харесвам такъв тип вдъхновяващи истории за преживяванията и личните победи на обикновените хора, защото тук и в предишния сборник точно това е фокуса. Малкият, обикновен човек как гони мечтите си, свързани с родното, автентичното, с земята, която всъщност му дава живот. Аз изпитвам така една носталгия към всичко, което е по-близко до нашето минало, до фолклорното, до природата и
тези истории успяват да задоволят точно този апетит в мен. Знам, че има и предаване. Аз съм гледала един-два епизода, защото не ме грабва в този формат да гледам историите. Определено предпочитам да ги чета. Така че ако си търсите нещо вдъхновяващо, което да ви усмихне и да ви върне вярата в човечеството, определено дайте шанс. Така, това беше първата порция с прочетени наскоро книги. Споделете ми долу в коментарите, чели ли сте някоя от тези книги, какво е било вашето мнение за нея, ще ми е любопитно да разбера и също дали си харесахте някое заглавие, което да прочетете в скоро време. И ще се видим отново в следващото видео. Чао!